Ето хора, втората част. И сега ние влезнахме да щупим малко леда, защото специално за второто, защото буквално няма как на леда да гръмнеш, защото много опасно за нас, защото ние сме близко. Сега и аз влизам. И той по принцип е опасно, но ние няма да влизаме, ама той долу ще влезне. И ние прочупихме малко леда, да пуснем този титан. И 3, 2, 1. И той се качва просто. Аре, качвай се. Ще направим трета част, как го пукаме, защото няма да стигне малко времето. Само сега показваме езерото. Има малко вода, ама ние ще го пуснем и тук на дълбокото. И така. И да. До третото продължение.